Как се казвате вие? Лидия. Лидия. А това е? Това е холдинг Чистота. Холдинг Чистота? Да, моята сестра. Вие ли я направихте тази кукла? Аз съм си я направила, метлата. Каква е целта? Ами да изметеме буклука, естествено. Да. При всяка възможност аз пътувам, но при всяка възможност идвам. И викам с пълно гърло. Вижте, аз хем съм щастлива, че съм българка, хем не мога да приема тези, които са в парламента. Разбирате ли? Значи, много бързо трябва да излязат. А всички трябва да го направим това. И съм против. Всъщност, аз бях един ден на изборите в Турция. Нито едни, които гласуваха, не говориха български. Как те ще определят съдбата на моите деца и внуци? Да. Как? Ето това трябва да се забрани. Те живеят повече от 20-30 години, идват и гласуват. Защо? Това е едно от важните неща, които трябва да залегнат в правилника за избор на нови люди. Кажете ми, аз не само, че се вълнувам и съм щастлива. Вие сте едни прекрасни млади хора. Това, което сте направили, е чудесно. Просто е приказка. Аз съм и планинар. Бивш заслужил майстор на спорта. Обожавам планините. Жалко е, че българското семейство ни учи децата си на любов към природата. Но това, какво да ви кажа, менталитет, стандарт. Да. Питайте ме нещо. Вие какво очаквате, ако стигнем до политическа промяна? Не ако. Трябва да... Има толкова кадърни млади хора. Политическите партии сами да се финансират. Никакви субсидии. Разбирате ли? Ако някой желая да бъде член, да плаща членски внос. Просто всички да си отидат. Мисля ли, че има млади хора, които биха могли да вземат тези компетентни? Да. И че трябва да им се дава шанс? Разбира се. Абсолютно. Защо трябва да изтичат нашите прекрасни мозъци навън? Всичките по-развити страни ги... А мисля ли, че моите хора търсят спасение в чужбина и за това бягат? Не. И в Чикаго съм била и навсякъде по света младите хора, някои от чувство за срам, не се връщат и стоят по летищата, защото нямат пари да се върнат. Милеят, камък се държи на място. Емигранта винаги е емигрант. Всички кадърни хора трябва да се завърнат в България, но като изметеме всичките тези, особено БКП, БСП, а този нагъл шут Майне фюрер, няма ли кой да го спре? Целият свят се чуди как може. Ама не, аз не се очудвам БСП да е съдружие с ДПС, които командват. И в момента господин Хер Фюрер държи средния пръст в парламента. Време е да го спреме. Просто той трябва да сети. Аз бях написала онзи ден едно и ще го цитирам какво бях написала. Той е песничка. Разцъфтяли ябълки круши, на тавана цъхна в Магданос. Па излязал Сергей Чу. По гъщета да играе руски казачок. Такова едно и го снимаха с удоволствие. А това е чудесно. Това е чудесно. Благодаря ви. Радвам ви се, искрено ви се радвам, млади хора.